Кой не трябва да си поставя ваксина на AstraZeneca? Имат ли избор тези, които чакат за втора доза? Съветите на главния здравен инспектор пред БНТ. Вече е ясно обаче, сертификат ще се издава само след втора доза ваксина. На 99 години почина принц Филип, съпругът на кралица Елизабет II. Той е човек, който трудно приема комплименти, но винаги е бил мой пристан и моя опора. За реакциите и протокола. Мария Бакалова получи почетен аскер. Вашата подкрепа ме трогва повече от всичко. Започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Окончателните резултати от вота вече са ясни. Централната избирателна комисия изчисли мандатите, които всяка партия в 45-я парламент получава. ДПС е единствената партия, която получава повече депутатски места в сравнение с парламентарните избори през 2017-та. От тук нататък в партийните централи започват преговори и заявки, които следва да успеят да произведат комбинацията на новия кабинет или пък да не успеят. Какви са възможните варианти? Резултатите на Централната избирателна комисия дават отговор на още един важен въпрос, свързан с този вот. Всеки четвърти гласувал на 4 април го е направил с машина. И така, какъв избор направи България на парламентарните избори? Да видим. Коалицията ГЕРБ-СДС ще има 75 депутати или с 20 по-малко, отколкото след предишните избори. С първото си явяване на избори партията на Слави Трифонов спечели 51 места в парламента. БСП ще има 43 депутати при 80 в миналото Народно събрание. От партиите в предишния парламент само ДПС ще има повече депутати – 30 или с 4 повече. Демократична България вкарва в Народното събрание 27 народни представители, а коалицията Изправи се мутри вън ще има 14 депутати. 47 749 души са гласували с неподкрепям никого. Броят на недействителните бюлетини е 86 527. А колко избиратели решиха да упражнят правото си на глас в изборния ден и колко го направиха с машинен вот? От Вера Александрова. Най-висока е била избирателната активност в София област, малко над 55%, а най-ниска в Кърджали, малко над 28%. С бюлетини са гласували 2 544 270 души. Машинният вот са предпочели 789 923. Общественият съвет към ЦИК сезира главния прокурор да направи проверка каква е причината довела до неправилното въвеждане в машините на листата на Демократична България във Велико Търново, заради което беше спряно гласуването с машини в областта в изборния ден. Настояват проверката да установи има ли умисъл или е неволна грешка. Писмото за проверка е изпратено и до ЦИК. Още повече по данни от протоколите на ЦИК, на 2 април на Централната избирателна комисия са предадени 31 броя флаш памети и диск, който съдържа файловете, съдържащи се във всички машини за гласуване. Така че там също може да бъде извършена проверка какви данни са били въведени в машините в Велико Търново. Недействителните бюлетини на тези избори са 86 527, а квадратчето «Не подкрепям никого» са отбелязали 47 749 избиратели. От ЦИК съобщиха, че 11 души от избраните са се отказали от депутатските си места. Двама от коалицията ГЕРБ-СДС, това са Бойко Борисов и Павлин Ганчев, останалите деветима са от ДПС, сред тях са кметът на Кърджали Хасан Азис и евродепутатът Искра Михайлова. ЦИК прие решения, с които се съобразява с желанието им. Те ще бъдат заменени от следващите в листите. Какво следва от тук нататък? След като вече е ясно окончателното разпределение на мандатите между политическите сили, в срок от 24 часа избраните за депутати от две листи трябва да обявят пред ЦИК от кой изборен район предпочитат да са народни представители. Ако не заявят своето желание, изборния кодекс разпорежда, че Централната избирателна комисия служебно заличава втората по време регистрация на съответния кандидат.
В 7-дневен срок след вота, т.е. тази неделя, ЦИК трябва да обяви имената на новите народни представители. Движението за права и свободи няма да подкрепи кабинет, предложен от ГЕРБ или БСП, но ще застане зад кабинет на трите нови формации, които влязоха в 45-то народно събрание. С тяхната подкрепа Има такъв народ, Демократична България и Изправи се мутри вън биха събрали 122 гласа. И това е с един повече от нужните за съставяне на кабинет. Партията на Доган ще даде рамо на трите нови формации заради оценката, че ГЕРБ и БСП са загубили стотици хиляди от гласовете си от предишните избори. Бихме подкрепили кабинет на новите партии в новото народно събрание, който да има ясни и точни цели, без да участваме в него. От ДПС повториха и днес думите от изборната нощ, че българският избирател е гласувал за промяна. Като коментар на това как виждат ситуацията, припомниха думите на почетния си председател от негово старо слово, че програмният кабинет е тест. Доколко сме узрели и готови да надмогнем нашето партийно политическо его и да направим нещо съществено за стандарта на живот на хората. От ДПС коментираха, че от 30 години държавата не е била в ситуация да се очакват нови избори след проведените такива. Не казаха обаче, ако няма кабинет, кога би било добре да има евентуални нови избори. Ако трите нови политически формации не успеят да реализират кабинет, ДПС е готова за избори още сега. Коалицията Изправи се мутри вън не се разпада, коментира Татяна Дончева по повод вчерашните изявления, че адвокат Николай Хаджигенов може да не е член на парламентарната им група. Според нея той е направил непремерено изявление. Тяхната коалиция би подкрепила Има такъв народ като мандатоносител на правителството, без да даде яснота дали биха участвали в кабинета. Но дали партията на Слави Трифонов ще желае да използва мандата си, е един съвсем отделен въпрос. За това към момента няма публично известно нищо. От ДПС призоваха партиите от 45-то Народно събрание за диалог и отговорност. Новината, която обиколи света, на 99 години почина принц Филип, херцог на Единбург и съпруг на британската кралица Елизабет II. В последните седмици той се лекува в лондонски клиники, а тази сутрин си отишъл в съня си в двореца Уиндзор. През юни той трябваше да навърши 100 години. Още от Джанан Дорал. Винаги леко намусен, известен с пиперливото си чувство за хумор, което често преминава границата на протокола. Принц Филип безспорно е сред членовете на британското кралско семейство, спечелили трайно симпатиите на обществото. Роденият на остров Корфу Филип е германски и датски принц, но прочута кралска особа става след сватбата си с Елизабет II през 1947. Двамата са женени повече от 70 години. Това е най-дългия брак на монарси в съвременната история. Той е най-дългослужилия принц-консорт. Елизабет се влюбва в него, когато е само на 13 и е силно впечатлена от 18-годишния висок, синеок и руск кадет. Принц Филип е до своята съпруга в много тежки моменти, лични и за монархията. Кралски коментатори казват, той носеше панталоните в семейството, за да може тя да носи короната. Той е човек, който трудно приема комплименти, но винаги е бил мой пристан и моя опора през всичките тези години. Аз и цялото ни семейство, тази и много други държави, сме му задължени за много повече, отколкото някога би признал. Двамата с Елизабет II имат 4 деца, принцовете Чарлз, Едуард и Андрю и принцеса Ан. Принц Филип активно участва в отглеждането и възпитаването им тогава, когато младата кралица прави първите си стъпки като монарх. Другата му голяма любов е военноморския флот. Той е капитан, но когато Елизабет се възкачва на трона, се налага да се откаже от плаването. Участвала е и във Втората световна война. 22 219. Това е броя на самостоятелните публични прояви на херцога на Единбург. Произнесъл е близо 5500 речи. Участва в над 780 организации. През 2018 се оттегли от активния обществен живот, но остана неотлъчно част от кралската фамилия. И когато здравето му го позволяваше, участваше в църковни служби и други прояви на семейството. Новината за смъртта му беше съобщена от Бъкингамския дворец. С дълбоко прискърбие, нейно величество кралицата съобщава за смъртта на своя обичан съпруг, негово кралско височество принц Филип, херцог на Единбург.
В памет на принц Филип, знамената на Бъкингамския дворец и на Даунинг Стрит 10 бяха спуснати наполовина. Британският премиер Борис Джонсън изказа съболезнованията си на кралското семейство. В кратко изявление той коментира, че херцогът на Единбург е бил неизменна част от короната и ще бъде запомнен с десетките си благотворителни каузи. По думите на Джонсън, принц Филип е бил запален еколог и се е борил за опазването на природата, много преди това да стане модерно. Държавният ни глава Румен Радев изрази съболезнования на нейно величество кралица Елизабет II и на кралското семейство по повод кончината на негово кралско височество принц Филип. Съболезнования от премиера Борисов по повод смъртта на херцога на Единбург. В профила си в Твитър Борисов казва, че принц Филип ще бъде запомнен в България с голяма любов. Сега към темата за ваксините. Кой не трябва да се ваксинира с AstraZeneca? В някои държави вече се появиха препоръки втората доза да е с РНК ваксина. Но България ще изчака общо европейско становище по темата. То се очаква до края на месеца. Защитата след първа доза AstraZeneca е 76%, а след втора достига 82%. Това показват клиничните изследвания. За всеки покоделен човек не може да се каже в точно в каква степен е изработил антитела, доколко е продължителен и напрегнат имунитета. Но по принцип е по-разумно да има две дози. Риска е толкова малък, че във всички случаи се заслужава да завършим имунизацията и да знаем, че имаме тая защита максимална, която осигурява ваксината. Кунчев поясни, че без поставена втора доза няма да се издава сертификат за имунизация. Всъщност няма да бъде издаден сертификат за завършена имунизация. А иначе човека има картонче, в което пише кога е получило първа имунизация с каква ваксина. Все още не е ясно дали вместо втора доза AstraZeneca може да се постави друг препарат. В Германия има препоръка на института Робърт Кох втората инжекция на оксфордската ваксина да бъде заменена с Pfizer или Moderna. Наближава времето, в което първите българи, вакцинирани с AstraZeneca, трябва да получат втора доза от ваксината. Дали и за тях ще се вземе решение да получат друга ваксина, здравните власти ще се произнесат в следващите седмици. Първите дози ще бъдат в края на месец април, до тогава ще имаме решение. Тоест има вариант, в който вие да кажете втора има доза да не бъде с AstraZeneca, така ли? Има всякакъв вариант. На базата на какво ще го вземете на това решение? На анализа, който правят експертите в България, в институтите в Европа, в Америка. Проучванията показвали, че нежеланите реакции след AstraZeneca се проявяват след първата доза. Остава дума за имунна реакция. Най-вероятно е тази имунна реакция, ако ще се проявява, да се прояви при първата доза. Според Кунчев и Кожухарова, ползите от ваксината са в пъти по-големи от вредите. Шансът вие да развиете същите реакции, същите тромбози, ако изкарате заболяването, е точно 1000 пъти по-голям, отколкото да ги получите от вакцинацията. Повишено внимание трябва да има при жени под 30 години, с наднормено тегло, тежки пушачки, приемащи контрацептивни препарати. Експертите препоръчват хората да не си предписват сами лекарства за разреждане на кръвта преди и след вакцинация с AstraZeneca. А по повод извънредната епидемична обстановка, доцент Кунчев и здравният министър са на едно мнение. Тя трябва да продължи и след 30 април. Очаквам главния държавен здравен инспектор да входира предложението си, за да бъде внесено от мен в Министерски съвет на следващото заседание. Здравният министър увери, че България ще остане в извънредно положение, докато не бъде излекуван и последния болен от COVID у нас. А по нареждане на министъра на здравеопазването, професор Костадин Ангелов, когато видяхте в репортажа, изпълнителна агенция Медицински надзор започва проверка по случай на починала вакцинирана с РНК ваксина медицинска сестра в болницата в Пазарджик. Европейската агенция по лекарствата проучва случаи на кръвни съсираци пред 4 души в Съединените щати, вакцинирани с препарата на Джонсън и Джонсън. Препаратът е одобрен в Евросъюза, но още не се прилага. Европейският регулатор вече изследва връзката между ваксината на AstraZeneca и редки случаи на тромбоза. Знаете, Финландия поиска Брюксел да определи обща възрастова граница за прием на британско-шведската инжекция. Франция още окуражава поставянето и, но хората под 55 години ще получат втора доза от друг производител. Португалия ще имунизира с AstraZeneca пациенти на 60 години. Еврокомисията ще иска одобрението отделните правителства за начало на преговори с Pfizer и BioNTech за купуване на 1,8 милиарда дози с доставка през 2020 и 2023 година.
Напрежение между Русия и Украина. Украина изключи военна офанзива срещу проруските сепаратисти в Донбас. По-рано Москва предупреди, че е готова да се намеси в защита на рускоязичното население в Украина, ако властите в Киев предприемат силова операция. Украина и Западът през последните дни критикуват струпването на руски войски по украинската граница. Киев подкрепя политическо и дипломатическо решение за връщане на териториите си в източна Украина, заяви украинският генерал Руслан Хомчак. Според него Русия води дезинформационна кампания за предстояща украинска офанзива в Донбас. Генерал Хомчак посочи, че евроатлантическият избор на страната му е нейно суверенно право. Хипотетичното членство в НАТО, въпреки очакванията на Киев, не само няма да доведе до мир в Украина, но и ще предизвика ескалация в югоизточната й част и може да доведе до необратими последици за украинската държавност. Киев изтъква, че Москва търси повод за начало на мащабна военна операция в източна Украина. Русия не изключи намеса, ако се стигне до етническа чистка като в Сребреница през 1995. Подкрепям оценката, която съществува и в самата Украина, че началото на бойни действия ще е началото на края на Украина. Ще бъде като самопрострелване, не в крака, а в лицето. От началото на тази година Украина е загубила 25 свои воени в Донбас. Жертвите и за миналата година са 50. Президентът Зеленски посети зоната на конфликта. Важно е войниците да разберат, че имат подкрепата на властта, че тази власт не се крие в кабинетите си, а е там, където е наистина трудно. Германия призова Русия към деескалация. Вашингтон посочи, че руските войски по украинската граница са най-много от началото на конфликта през 2014. Другата седмица се очаква посещение на украинския президент Зеленски в Париж. Голямо количество оръжие и боеприпаси заловиха митничарите на граничния пункт Капитан Андреево. 186 пистолета и над 7400 патрона били укрити в микробус, пътуващ от Турция за Западна Европа. Пистолетите са газови, но са преправени в бойни. Шофьорът е френски гражданин от турски произход и има множество криминални прояви. Днес пред окръжния съд в Хасково той обясни, че загубил 5000 евро на комар и затова се съгласил да пренесе два пистолета. Изтъкна, че има заболявания. Съдът обаче го остави в ареста. Лек автомобил се е врязал в жилищен блок в Бургас. По пътя си колата е отнесла парапетите на рампа за инвалиди, като по чудо няма пострадали хора. Автомобилът се врязал в жилищният блок, след като педалът на гъста залепнал. Това обяснила 60-годишната водачка на превозното средство пред полицаите. Тя хукна с голяма скорост напред. Те първо ще се установява дали става дума за техническа повреда или неправилна маневра. Жената е тествана за алкохол и наркотици, пробите са отрицателни. Лекият автомобил е тръгнал от паркинга, минал е през тази кола, нанасяйки щети на задната броня, след което се е забил в рампата за инвалиди. Чу се блъсък и видях, че колата беше вкарана в самия блок, парапетите си вчупени, доколкото разбраха, че нещо в колата е повредата. Дали е спирачките или в колата била повреда. Инцидентът е станал малко след 15 часа. Изкарахме късмет, че оттам в момента никой не е минал в този момент и оттам също е нямало кола и явно е избегнала, решила да избегне някакъв удар и се е забила в рампата. Призвание е само да поправят рампата, тъй като имаме човек инвалид в хода и щетите са големи. Шофьорката не е задържана. Ще трябва обаче да покрие щетите. Налага се спешен ремонт на автомагистрала Тракия след катастрофата между Тир и Цистерна вчера. От днес до края на седмицата движението от 5 до 9 км на автомагистрала Тракия в платното от София към Пловдив и Бургас е спряно. Катастрофата стана в района на 7-я км на магистралата. Следствие на пожара, който е предизвикан от горивото, което е превозвано от катастрофиралата цистерна, е увреден сериозно износващият пласт асфалт на магистралата. Поражение има и по мантинелите. Движението е двупосочно в платното от Бургас към София. От понеделник пък платното в посока столицата в същия участък ще бъде затворено. Граждани срещу общината. В знак на протест, собственик на имот в столичния квартал Люлин загради парцел, отреден за булевард, който в момента се използва като паркинг. Решил е да иска по 50 лева наем на всеки, който паркира там. Причината е, че повече от 10 години общината не го обезщетява. Законът, оказва се, е на негова страна.
Тази сутрин жители на Люлин с недоумение установили, че някой загражда паркинга пред блока им. Това е една бъдеща улица тук, която в момента, понеже е тупик, се използва за паркиране от гражданите. Новият подробен устройствен план на столицата предвижда на това място да минава улица. Собственикът на терена обаче вече е поставил колчета и бележки на автомобилите, че ще бъдат преместени принудително. За последните 10 години Атанас Германов няколко пъти е искал да бъде обезщетен, но за сега без резултат. Затова решава да направи това, което закона към момента му позволява – да загради имота си. Мога да го ползвам, това е мой имот. Мога да си сложа тук една палатка, да речем, или нещо, или някаква такава не солидна сграда и да си го ползвам. Защо да не мога? След като те са ми взели и не мога да ползвам за друго това место, освен да си е мое и да плащам данък на него, да ми го платят. Но те ми казват, ми няма, не може сега, нямаме пари. Районната администрация не може нищо да предприеме. Надявам се да се намери добър диалог, за да не се случва, но той не ограничава нито достъпа до сградата, нито преминаването по улицата. Тоест той си в правомощта да сложи декоративна ограда и да си загради този имот, с където все още не е осъществена улица. Точно така. Имотът е включен в тази годишната програма за отчуждаване, обясниха от районната администрация на Люлин, но не се наемат с точен срок за това. Едва 8 милиона лева са предвидени от бюджета на общината за тази година за придобиване на имоти, отредени за транспортна инфраструктура или паркове. Само в Люлин център става дума за 40 000 квадратни метра неизплатени частни имоти. Мария Бакалова с ново признание, този път с български адрес. Младата актриса получи почетен Оскар за ролята и на посланик на българското актьорско майсторство и международна изгряваща звезда. Решението е на управителния съвет на фундация Оскар. Академия Оскар присъжда почетния приз за недостижимия от българския актьор до сега успех на Мария Бакалова и допълват специално писмо за това, че бяхте и ще бъдете оценявана от личности от световна величина, свързани с нашата професия и вече получихте най-висока оценка за вашия труд и талант. Мария Бакалова прие наградата с емоционално видеообращение. Вашата подкрепа ме трога повече от всичко, защото като българска актриса за мен е важно да знам, че повечето от нас сме обединени около една идея за прогрес и световни успехи за още много български артисти, театър и кино. Първата българска актриса, номинирана за Оскар, благодари на всички, които се я подготвили и подкрепили в тази трудна територия. Получих огромна платформа, благодарна съм. Затова го усещам като лична мисия да говоря за нуждата от адекватна и положителна репрезентация на източноевропейци в западното кино. И давам обещание, че ще го правя докато съм жива. Затова приемам тази награда с много гордост и чест и бих желала да я посветя на всяко българско дете или пораснало такова. Официалната церемония за връчване на наградите Оскар ще бъде на 23 май. На 50 години след едноседмичен престой в болница почина DMX, едно от най-ярките имена в света на хип-хопа. Рапърът беше хоспитализиран в Нью-Йорк след предполагаема свръхдоза. Семейството му съобщава, че е получил инфаркт. DMX, чието истинско име е Herb Simmons, е номиниран за няколко награди Грами. Богатата му дискография има дуети с Jay-Z, Busta Rhymes, Алая участвал е и в много филми. Вулканът Суфриер на Карибския остров Сейнт Винсен изригна експлозивно и изпрати в небето стълб от дим и прах с височина 10 км. Още с нощи властите призоваха за спешна евакуация на 16 000 души в рисковата зона. Хората са приютявани на круизни кораби и в по-безопасни зони. Последното изригване на Сейнт Винсент с население 100 000 души е през 1979, а най-смъртоносното е от 1902 година с над 1000 жертви. По-голямата част от архипелага е част от дълга вулканична верига в източната част на Карибско море. Съобщава се и засилена вулканична активност на вулкана Монпеле на френския остров Мартиника, северно от Сейнт Винсент. Така се разделяме. Желаем ви спокойна вечер.